хора сме 121 и как сте разбрали заглавието, на клипа ще покажа моите две нови фигурки на Lego Ninjago. И се надявам за звуците. Това е Python 4 сезон, това е Златната нинджа. Нека да преминаваме към фигурките. Ето е опашката, другата част, опашката, тялото, ето ги ръцете, ето го и главата, ето го на стойката, сега ще му сложа оръжието. Ето го, сега имам още един Python и сега ще го покажа. О, и ето Мелин 121 влезе в топа. 8. Както знаете, може да знаете, в другия ми канал, който се казва Георги Аминг, се прекръсти на Бобо от краставица. Да. Ха-ха. Още един убих. 4 кила. Вече 6-то. 5-то. 5. Може да стигнеш на първо. И така да преминаваме към другата фигурка. Ето го и другия ми Python. Сега преминаваме към Златната нинджа. Ето и Златната нинджа. Това, абонирайте за мен, харесайте и до следващия клип. Чао!